която следи темата. Добро утро! Здравей, Яна. Отново от село Луково, както и ти каза, вчера тук имаше мащабна акция, която се извърши по въздух и по земя от жандармерия, въоръжени полицаи, съответно с хеликоптер. Издирва се, изобщо държавно издирване малко по-късно стана ясно, беше обявен. Росен Желев Ангелов. Той се търси във връзка с жестокото шесторно убийство, което се случи в новогодишната нощ в Нови Искър. Както ви казах и по-рано, в момента ситуацията тук в Луково е много по-различна от вчера, именно спокойна. Буквално преди минути ние успяхме да се срещнем и с кмета, който ни разказа, че за момента от полицията не са му дали информация дали акцията ще продължи или продължава в момента на територията на селото или в района на Нови Искър. Но както той спомена, вчера също е разбрал в движение, че такива действия се извършват. От него обаче научихме, че действително Росен Ангелов е бил на територията на село Луково и сега в дните преди да бъде разгърнато това мащабно издирване, а и преди години. Информацията, която по принцип имахме за него, е, че той е осъждан, че е живеел в Нови Искър, че е пътувал в чужбина, отново се е върнал в Нови Искър. Това, което разбрахме от кмета на село Луково, е, че за сегашната ситуация той знае от органите на реда, че Росен Ангелов се е бил самонастанил в чужд имот, горе високо тук във вилната зона над селото. Именно за това издирвателните дейности вчера са били там. Също така кметът спомена, че го е познавал и преди години, когато по-често са го забелязвали в селото. Още детайли за личността на Росен Ангелов, както и за това какво се случи вчера тук и как протекоха издирвателните дейности, вижте от кметът на Луково. Човек, който се издирва с такова тежко престъпление, може би е наоколо. Така, първо 100% не съм сигурен, че той е извършил това престъпление. Но въоръжен и опасен го определят МВР, пък се търси тук. Така е, да. И заради това е и полицията тук. Мисля, че всичко в техни ръце. Вие притеснени сте? Хората притеснени? Не, не съм притеснен. Разчитате, че ще се справят с ситуацията? Точно така. Преди години той беше с някакви такива по-дребни работи, се занимаваше полицията с него. Явно не е имало основание, но е лежал в затвора. Това тук като местник, като е живял, знае ли сте го за него? Не се знае, защото той не е местен. Но в момента, в който е живял, знае ли сте? Той не е живял. Той идва вечерно време, преспива и изчезва. Без никой да знае. А вие това на какъв етап го разбрахте, че се случва? Разбрахме го след като почаха да го издирва полицията. Това име, местност. А вие в последните дни казвате, не сте го виждали? Не, последните дни, последните години не съм го виждал тук. Подробности за акцията, която се случваше вчера тук на територията на село Луково, ви показахме ние първи на живо малко преди обед вчера. Тогава въоръжени жандармеристи с тежка техника бяха във високата част тук на вилната зона, бяха заградили района и както става ясно и от думите на кмета, явно са издирвали именно Росен Ангелов и са проучвали къде той се е бил настанил. Съответно са събирали веществени доказателства и след това са го търсили и още в най-високата част на планината тук. Трябва да кажем обаче, че хората, които живеят в Луково, не са така добре информирани поне от властите или помежду си какво се е случило тук. Малко по-рано ние записахме една от жените, която живее тук в селото. Тя каза, че официалната информация, която те са получавали, изобщо някаква информация, е била именно през медиите. Попитахме и нея дали също знае нещо за издирвания мъж. Тя по-скоро сподели обаче, че хората тук се притесняват, защото по информация на полицията се издирва въоръжен и опасен човек. Те естествено се притесняват, че това се случва около къщите им. Вижте още от нейните думи сега. Казаха ли ви защо са били тук полицаи? Не. Имате ли представа тук да е живял някой Росен горе по вилите, когато издирват? Не. Показаха ли ви на вас как изглежда издирвания човек? Не. Никой нищо не ни е показал. Добре, полицията обясни ли ви какво разследват много? Не. Нищо никой не е. Нещо в селото не се ли говори? Не. Това, което се говори е единствено това, което казвате вие. Че? Това, което съобщават медиите. Че издирват за подозрения за шесторното убийство. Нищо повече. Има ли притеснение, страх в селото, че такъв човек обикаля? Нормално е. Страхувате ли? Всеки ви се страхува. Кмета нещо инструктира ли ви как да се пазите, дали да излизате, да не излизате? Общо взето... Той каза ли ви, че издирват някой? Не. Вие каза, вие сте разбрали от телевизия? Да, ние общо взето всичко от вас.
Вчера по кое време имаше полиция? Защото виждаме, че в момента вече няма. До последно ли имаше жандармерия? Не знам, няма на представа. Не мога да кажа. Тук, примерно, кафето имаше ли полиция? Ами, аз тръгнах много по-рано, то затвори по-късно, така че не знам. И още информация за издирванията Росен Ангелов. Мъжът е криминално проявен, лежава в затвора и е познат на намерената убита последно Кети Кюхова. Полицията продължава да го издирва и към този час. Той се търси на територията на цялата страна. За него се знае, че е лежал в затвора и бил осъден за сексуални престъпления. А пък информацията, която не е потвърдена в детайли, е, че той се е познавал с убитата Кети лично и дори са имали лични отношения преди години, но за сега това не е детайлно оповестено от МВР. Трябва да кажем за него отново, че от Министерството на вътрешните работи предупреждава, че е въоръжен и опасен. Същевременно обаче апелират за информация на хора, които са го виждали, като гарантират за тяхната анонимност и молят всички граждани, които имат някаква информация, да звънят на телефон 112 или да съобщават в близкото районно управление. Иначе трябва да кажем отново за Росен, че за него се знае, че е живял наистина в Нови Искър, след това бил във Франция, отново се е върнал тук в района. Последите му пък разследващите тръгват, защото са получили информация от близък на Кети, че тя напоследък е била заплашвана от него. Иначе акцията тук вчера започна горе-долу по това време сутринта, беше мащабна. Разгръщаше се във вилната зона, автомобили се проверяваха и спираха пък тук долу на влизане в селото. Подробности за това кой е издирваният човек и какво точно представляваше акцията, вижте от СДВР от късноснощи. Към момента мога да кажа, че издирваме лице за извършено тежко престъпление в град Нови Искър. Лицето е обявено към всички вас и по медиите с снимката. Помоляваме всички граждани, които имат информация, да я подават. Анонимността им ще бъде гарантирана. Може да използват и социалните мрежи през Фейсбук на лично съобщение, по телефон или по какъвто начин искат, при познат полицай. Целият състав на МВР е инструктиран да приеме подобен тип информация и да бъде обработена своевременно. Този човек въоръжен ли е така или не сте сигурни в това? Вижте, аз разбирам, че всички искат да получат бързо информация. Ако ви дадеме цялата информация, с която ние разполагаме, естествено, че ще бъдат затруднени както нашите действия, така и последващите действия след това. Така че моля да проявите разбиране. Стараем се във всеки един момент да ви даваме информацията, която може да бъде дадена. Всичко останало ще попречи на нашата работа и затова молим да разберете, че това е нещото, което мога да ви кажа до момента. А пред Канал 3 вчера горещата тема коментира и военният министър и вице-премиер Красимир Каракачанов, който обобщи работата на МВР и силовите ведомства като много добра по случая. По думите му, разследващите са напълно наясно какво се е случило в нощта на Нова година и каква е ролята на издирвания Росен Ангелов, а пък залавянето му било неизбежно. Вижте още от думите на вице-премиера пред нашата камера.